Абе, Василий, я зумни отзад. Зумни просто. Василий! Василий, зумни отзад и ви това. Мави из газа! О, мой Стигна пиво да го размъзнаш. Едно се А осрачи виж това, от че има там е косми човек. Да. Върне. Бре, това е Колко пъти си го мейвал, някаква треш? политика, бе. Ако има някакъв скин на някой герой, ще стане мейн, Ама я ако го ми няма. скин, че нямам скинове. What the fuck? Аз бях на интерес. Аз винаги съм бил Дръпна го извън това. Извинявай. Нищо. Не, бе. Ох, това беше толкова мазно. Надолу да го стилна. Да, удари още един път. Не ударя, не ударя. Имам два стака. Имам и за още един. Бате! Съпортвам! Бате! О, бе. В началото на играта казах, как си ги кайтам тия двамата? 3 минути по-късно вече сте по 1-0. Дай му чуни. Махтя, Константин! Не мога да дишам. Кърват ми очите. Няма. О, много съм трябваше да сама. Но втори айтем, това беше ход беше. Вижте го, бе. Вижте го. Колко са долни. Мастерите чакат краста. Не викай сине! Мастерите сега. чакат си краста. Би сега пастели. Бог. Това да те гавка пастели е по-лошо, отколкото да играш тогава, повярвам. А ти Те му си... изпратиме, написаха му бот. Не. Да, лошо. Сега съпортнеш, кое. Чакай, Гарано не знам. Не, овер да не се бием, аз даже нямам 6. Казаш я тайба. Топ Антон, какво прави? Дай и да дигна. Аз дигам 6 преди тебе. Значи, Тука. Няма 6, аз дигам 6 сега. Виж го, бе. Аз съм 4-1-4. Мастери, Аз като мастери цяло и педера. повече демидж Педерас. очаквам. Аре стига Педерас. хейти пъти. Бача 5. Оф, какви са тия артисти, бе? Юзбе! Тарара! Айде, до. Така ще ескейпваш, цъкаш кюто и ги смайташ и ще Да, вместо да им цъкам дясното копче, аз да бях взел Warriors. Пускам монтер на Васил, аз стигна на бота и той го фана и се отравя. Аз мога съпортне. Аз мога съпортне. Бате! Съпортвам! Бате! Ей, какво правя? Мордата Чай, е на Варто. Той скача. Виждал къде е бунта? Нека да пингваме, давайте! Той е жив! Мордата е. Какво? Къде се телепортва? Какво правиш, бе, момче? Стигам! Ево! Няма тук, момент! Бягайте, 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 бе. Ела тук, мама, чева! Ааа! Помощ! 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 Чабих си флаша, за да я хукна тази. Дружко, бе! Дружко, неговото семка, бе! Еш, Васил се връща в играта. Вделе, бе! Гарен! Той е най-големия враг на мен! На мен. Добре, това мастери ще Това е толкова късно ми тъпо, пусна това е. клипа да не мога да такова. Ако не знаете кой е Гавен, той е най-големият враг на мен. Аз имам пинг! Аз имам пинг! Колко дълбока е твоята любов? Виж как тичам! Ако прегледам... Ако Това не прегледам виж, аз съм Кирсоника. песните, човек. Киросоника ли, бе? Аз продължавам с моя сплит по живот. Съм Аз жив. хода и си фармам само. Киро! Киро. Кой бе, Така кой че бе? се заплювам топа като моя територия. Аз заплювам. Аз ще плювам по топ. Плюв. Не, си го Ела да изчакаме някой. Бум! Оф, аутист. да знаете.